Остава хора, аз съм Дани в днешното видео. Ще подсъкаме малко Сокърбал. Много грешно произнасям, но не е сега кой проблем. Така, нека да я подсъкаме просто, нека просто да я подсъкаме, да я разгледаме. Нещо много ще имаме. Чакай да намаля малко. Ние ще играем срещу Атлетико Мадрид. Тривела. Още едно пасче и нека да видим дали ще вкарам. И гол. Просто съм безпощаден. Аз съм безпощаден. Ще я също Севиля. Нека да видим. Гол! Нека да видим. Не, ще забудем. Не, ще спечелим. Пас към Роналдо. Кристиано Роналдо. Нека да видим какво ще направи. И Кристиано Роналдо. 2-2 за съжаление, но пак е добре. Нека да видим какво ще отворим бокса. Полуфинал с Дортмунд. С най-яките бундестимове. Те не са се получил какво трябва да направя. Нека пак да повторим. Пасче. Буквално аз как да пасна Сол? Ако е прехвърлена на другия там Сол, как ще стане? Ако му я ритна, ще ме опази. Де факто нямам избор, трябва да правя удар. Или ето така му подам малко по-лекичко да се завърши. Нека да видя. Пас. И... какво това? Това не е честно. Това не е честно. Не е честно, според мен не е честно така. Гол. Гол, какво направим? Хубаво, 1-1 се не изравнили. Добре, пас. Центриране към Роналдо. Отклоняване с глава и удар. Вратаря се падна. Нека да видим сега. Пас. Пасче. Оп. Оп. Пас. И нека да видим. Оп. Пасчето и нека да видим. Гол. И правим 3-1 с Дортмунд. Нека да видим има ли финалчец. Не, няма. Мисля това да е край на това видео. Надявам се да сте забавлявали. Аз бях Даян. Вие бяхте с Даян. И виждане и до нови срещи.